С Олга днес решихме в подкастът ни Seeing Things, който вече има име, да говорим за, според нас, леката тема за автентичността и социалните мрежи. Лека, но май се оказва не е толкова лека. Но ни се говореше за нещо, за което не трябва да се подготвяме. По-скоро да говорим за това какво усещаме, когато споменаваме автентичност и също как ни карат или как ни влияят социалните мрежи днес. И Олга иска да говори за лампите и хората. Има едни лампи, които сигурно сте ги виждали. Всеки уважаващ себе си контент креатор има по една такава или повече, която е някъде там на фон, зад него във видеята му. И все пак, трябва да покажем някакъв красив интериор и да заявим, може би да се заявим себе си като хора с вкус към настоящите трендове. И така, не ме разбирайте погрешно, лампите са доста яки, аз харесвам тези лампи, всичко е чудесно, просто това породи у мен едно питане за естеството на автентичността, с която всеки от нас се опитва по някакъв начин да заяви онлайн. И защото когато толкова много хора изразяват своята уникалност по абсолютно един и същ начин, с едни и същи лампи, с едни и същи снимки, за което сега ще си говорим, с едни и същи уж супер автентични видеа, нещо в тази история не се връзва. И така с Яница решихме да си говорим тъкмо за това, за една неавтентична автентичност. Или един от сложните продукти, които според мен алгоритъмът на всички тези социални канали произвежда. Това е някаква алгоритмична автентичност. Тъм-тъм-тъм. А именно алгоритмична автентичност. Да, то това с лампите е същото като с книгите, както каза и с снимките, с музиката. С всичко. Това, което става изведнъж популярно и взима превес над това сам да потърсиш, сам да избереш и да избереш нещо, което ти харесва и което е близко до теб, а не универсално. Не знам. Сложна тема е това. Интериорното. Аз никога не съм се водила по някакви тенденции. Ама аз мисля, че всички може би го правим и не сме сигурни. Не знаем кое ни води. И в някакъв момент това, което се случва и с много създатели на онлайн съдържание, е, че създават нещо в началото, може би нещо, което харесват, и в един момент обаче, защото присъстват тая онлайн среда, самото им съдържание почва да се трансформира, защото се стремят към повече гледания, което е окей, просто несъзнателно алгоритъма променя те как мислят за себе си и за това, кое е ценно, важно, интересно, красиво, и започват просто да следват тенденцията и дори си мислят, че те мислят по този начин, а просто са били по някаква форма повлияни от всичко това, което гледат онлайн. Мисля, че го наричат алгоритмик дрифт. В крайна сметка, ти харесваш нещо и в един момент попадаш в някаква онлайн дупка, която усилва прекалено много някакви страни, положителни или негативни, затова има такова разделение обществено в различни неща, и ти почваш да мислиш по този начин, защото знаеш, че това ще доведе до повече гледания най-малкото. И да мислиш по този начин е по-успешно за теб, и защо да не си го приемаш за вътрешното мислене, че наистина е така. Защото така и иначе то е в твоята посока и следва твоята цел. А присъствайки в социалния свят, виртуалния, можеш ли да го избегнеш изобщо това нещо, според те? Ако имаш някакъв вътрешен компас, ама това е другото, че ти трябва да познаваш себе си, и според мен много хора нямат възможността, дори и времето, да се концентрират в това да познаят себе си, отвъд това какво обществото иска от тях, семейството им, родителите им и прочие. Защото аз това наблюдавам, че вече влизайки в... Аз нямам много социални мрежи, но примерно имам Инстаграм, който използвам. Но влизайки там вече попадам на все по-еднакво съдържание, еднакви фотографии или подобни, да кажем,
еднакъв стил на снимане, нещо, което е търсено, нещо, което би се харесвало. И между другото, наблюдавайки себе си, което често правя, сега в последното ми пътуване осъзнах, че може би снимам така, че може би снимам това, което знам, че по някакъв начин ще бъде харесано и прието, и интересно, но това не значи, че снимам нещо, което съм аз и което не съм напълно свързана. Да, те са мои снимки, да, това е моята реалност и моя отказ от реалността, но малко се изгубвам вече. Предполагам, че всички го правим. Аз тук, тъй като и може би миналия епизод, по-миналия първия епизод за Мартин Пар, който може да намерите на всички места, където има подкасти, надяваме се. Споменах за Чарлз Тейлър, който е канадски философ и в момента се смята за, може би, един от най-важните живи мислители, особено по темата за автентичността в модерния свят. Книгата му The Ethics of Authenticity, която е супер кратка, бих казала, че всеки от нас може да я прочете, е достъпна онлайн и е достъпна като език, може би. Сега мога да отворя моите записки от преди доста време, което е доста яко, че имат някакъв смисъл и могат да бъдат оползотворени. Но да, идеята е, че той започва да разглежда автентичността като морален идеал, който е деградирал, което значи, че не я отхвърля, а по-скоро представя това, че всеки човек има вътрешна природа, уникална за него и че добрият живот за всеки един от нас включва намирането и изразяването на тази природа. И тя съществува и просто нейното съвременно проявяване е деградирало, защото всички се концентрираме в проявяването на индивидуалност, а това не е автентичност. Проблема не е хората, че са станали по-фалшиви, по-скоро някакси сме се насочили, той го нарича мек релативизъм. Това е концепция, която всеки има право на своите ценности, своя поглед, истина и всичко е равно. Нито една истина не е по-добра от останалите. И това звучи много толерантно и отворено и либерално, но той твърди, че всъщност е доста разрушително за автентичността, защото прави невъзможна моралната сериозност, от която автентичността се нуждае, за да е нещо повече от самоизразяване. И това е разликата между самоизразяване и автентичност, според него. Тейлър казва, че за да е автентичен, изборът ти трябва да има значение в контекст по-голям от теб самия. Тази моралност. Моите решения имат смисъл само на фона на неща, които имат значение, независимо дали аз ги оценявам или не. Не е само аз да изразя себе си и това е да съм самодостатъчно, за да има автентичност, ами всъщност, ако нещо извън мен не е по-важно от което и да е друго, ако всичко е просто моята истина, тогава думата автентичен губи съдържанието. И ако го приложим към фотографията, това, което ти каза, ако снимаш автентично, това означава нещо, само ако работата ти е свързана с неща, които са отвъд теб, които имат някакъв смисъл и за други хора, и за света като цяло. Ако искаме да го гледаме и като изкуство и така нататък. Дали е свързано с живота на улицата, дали има някакъв историческо свидетелство. И честността има нужда от морална сериозност, което означава, че практически искреността сама по себе си не е достатъчна. Може да бъдеш напълно искрен, наистина да вярваш в работата си, наистина да усещаш, че изразяваш себе си и все пак да се въртиш в празнотата, ако работата ти не е свързана с някакъв по-голям хоризонт на значимост извън самото самоизразяване. Вау. Усложни ми живота. Да, тук може би да. Какво може да значи това за стрит фотографите? Че все едно... За стрит? За която и да е, нали? По-скоро аз си мисля за азът какво значи. Азът трябва да изчезне, така. Не, той трябва да е там, но трябва да има и друга морална функция според него. По-скоро едното е, казваш си, примерно, не следвам трендове дори, снимам това, от което се вълнувам.
И това, окей, ти правиш само нещо, което на теб те вълнува. Обаче ако си кажеш, тази снимка има някакъв смисъл в нея, тя свидетелства за нещо реално, което иначе би останало невидимо и все пак е свързана и с моята идентичност и моето себеизразяване, но не само до там, ами отвъд това. Ще може някой друг да се свърже с нея поради ето тази и тази причина. Питам се защо снимам, а не защото следвам някакъв тренд или дори чисто ако е само естетика също. Не знам как снимам красиво, така че да се харесва, ами има някаква причина, която давам на това, което снимам. Като идея. И смятам, че на някой би му било приятно, полезно да има някакъв смисъл, а не само цел. Само цел. Да. Служи на нещо. И за мен е безкрайно трудно да си автентичен в социалните мрежи. Много е трудно. За всички ни. Не, дори това, че ти, поне аз, показвам едва някакви 10% примерно от това, което снимам. Или това, което съм в този свят. Аз не съм напълно себе си. Аз показвам една част от мен, която няма как да се прецени по тази частица дали съм автентична или не, според мен. Да, но ти за себе си трябва да ги мислиш по-скоро тези неща. Това, което постваш, ти го постваш, защото знаеш, че някой друг ще го хареса, или го постваш, защото смяташ, че има смисъл и да, пак някой ще го хареса, но има някаква идея отвъд просто себеизразяване и... галене на егото. И очевидно и някакви лайкове. Да. И другото е, че това себеизразяване, което е свързано само с аз и тази индивидуалност, която всички в новия свят сме някакси обсебени от себе си, то предполага, че знаеш какво е, знаеш отговора на въпроси, вместо да си ги задаваш. Знам, че тази снимка е, този тип кадри са добри и популярни, вместо да си кажа, окей, от какво има нужда света, може би. Дори не е нужно да е в фотографията, по-скоро. Той, разбира се, не го разглежда в фотографията, той го разглежда като човек, който иска да живее добре със себе си и с околните хора около него. И за да бъдеш автентичен, ти трябва да си автентичен за себе си, но това да е свързано и със света и да извадиш от себе си най-добрата версия, която има някакви ползи за околните, така да го кажем. А не само просто да проектираш себе си в света, за да си там. Да, но тези социалните мрежи не се ли явяват като един балон, който се раздува от внимание? Аз не мога да свържа някакси автентичност и социални мрежи в едно изречение. За мен аз искам не съществува в автентичността. Може би това, което ти говориш. Според мен, когато правиш, даваш и случваш без аз да искам, това е някаква автентичност. А в социалните мрежи всичко се свежда до аз искам да съм като онзи, да ме видят, да ме следват, да ме оценят, да ме поощряват. Там всеки иска. С искането не идва истината. Тази върховна истина, която автентичността предлага под някаква форма и себепознание. Но дори даже в момента съдържанието, което е популярно, може би се прави, че е автентично. Да, преструва се на автентично. Да. То далече крещи, че ето снимам се с... Има го този момент, в който просто хората снимат лицето си и говорят някакви неща, което се води, че е по-автентично и може би споделят някаква информация без кой знае каква е подготовка. Talking head, видео и така нататък. И това, дори TikTok, там всички видеа са уж по-автентични, защото са снимани с телефон директно. И никога не съм без подготовка. Да. Плаши ме мисълта за TikTok. Но в крайна сметка ние винаги не знам доколко сме автентични. Той това е. Да, именно. Всеки един момент играеш някаква роля, абсолютно. Без да съзнаваш дори. И дори да разказваш някаква, съм гледала някакви споделят много лични истории, какво са преживяли, как едва ли не искат да помогнат, споделяйки тази история на другите. Но ти пак търсиш алгоритъм, пак търсиш харесвания, последователи, пак искаш нещо да грабнеш, да Ама той ние в момента вземеш. го правим това.
Според мен идеята е какъв е крайния. Искаш да имаш Не е последователи. така, не го правим. И не имам предвид, че споделяме някаква информация, ма се надяваме да сме автентични и за мен да отговаряме на този морален критерий. Имаш предвид с подкаста? Да. Не го правим. Ама всеки може да го каже, имам предвид. Да каже, че ние също искаме това. Окей. Че го правим с някой, за да бъдем популярни или нещо подобно. Защото аз помня защо започнахме и каква нужда имахме реално. Изобщо не е било свързано с това. Тези хора също ти кажат, че имат тази нужда. Че имат нужда да се самоизразят, но това е разликата, за която тук прави и Чарлз Тейлър. Че това себеизразяване не е достатъчно, ако то не е подкрепено с аз искам, ето в случая, да споделя някаква информация, която се надявам да е полезна и за други хора. И това да ми е целта, а не да стана популярен и да имам еди колко си последователи. Значи самоизразявайки се, не те прави автентичен човек. Не е достатъчно. Ако искаш да си морално автентичен. Да. Морално автентичен. Ами ти пак се съобразяваш с това тая морална автентичност. Пак имаш някакви граници и рамки, в които искаш да влезеш с моралната си автентичност. А според мен автентичността няма... Тя е безгранична. Не може да се свежда до морал. Ако я гледам от етика, от етична гледна точка, по-скоро тук се има предвид, че търсиш по-пълноценно съществуване, така да го кажа. Не самоцелно, пълноценно. За теб и околните, и света. Аз много харесвам, ти знаеш, митологията. И много... Не съм чела много, но примерно Джозеф Кембъл ми е много любим. И днес, когато преди да дойда при теб и да започнем, си мислих за книгата Пътища на блаженството. Не знам защо свързвам автентичността с някакво блаженство. Според мен е приятно да си верен на себе си по някакъв начин. И там намерих един цитат негов, който може би по някакъв начин аз свързвам. Не знам доколко е наистина свързано. Искаш, мога да ти го прочита. Да, моля те. Нали всичко е много символично тук, понеже е свързано с повече с мита, но може да го отнесем към нас самите. И цитатът е: и тъй казвам, че начинът да откриете своя мит е да откриете своята страст, своята опора и да знаете в кой етап от живота се намирате. Какво търсим ние? Реализацията на заложения потенциал във всеки от нас. Това търсене не е егоцентрична изява, то е приключение, целящо да осъществи вашия дар за света, дар, който сте самите вие. Нямате никаква по-важна задача от тази да се осъществите. Така ставате знак, така ставате сигнал, прозрачен за трансцендентното. По този начин ще откриете и живеете и реализирате своя личен мит. Много обичам Джозеф Кембъл. Yes. И всъщност неговата история, той не знам колко, на 30 няколко години мисля, че беше, когато не знае какво да прави живота си, тотална криза, отива в някакво село ли беше и се затваря в някакъв cabin in the woods тип и седи и пише там докато намери това, което е неговото нещо. И за мен, може и за това да си говорим в един момент, за хората, които намират пътя си на по-късен етап и някакси всички очакваме, че имаме знанието за това какво искаме от живота и трябва да го имаме много рано. А всъщност множество хора, известни хора, много по-късно в житейския си път откриват тяхното нещо или нещо, което в този момент по някакъв начин ги задоволява и задоволява и света около тях. Оле, това съм си го мислила толкова много пъти. Особено познавайки някакви по-възрастни фотографии, да кажем, и нали, аз съм била на 20 години, 25 и вече искам да правя уникални снимки и да съм някакви шедьоври. И всъщност ги виждам те как примерно на 50, на 60 те първа се запознават с фотографията, те първо почват да снимат и колко са щастливи
и как не търсят нищо и как не искат нищо, което, да, това ни липсва днес. Да не искаме веднага да се идентифицираме с нещата, които правим и които показваме и казваме и всичко това, което ни се показва и в социалните мрежи. Всеки пътува, всеки прави прекрасни неща, всеки има 1000 хобита, всеки тренира, всеки е като другия. За мен Кембъл е уникален пример за това какво е да следваш своята страст, своето призвание и своя път. Може би и така да достигнеш до блаженството и до тази автентичност, морална. Но ето тук аз бих отново върнала идеята за... Мисля, че много в момента е насъдено това насочване към себе си, затова един релативизъм в... Всъщност, откъде започва концепцията за появата на етиката на автентичността е от края на 18 век. И това е мита за романтичният герой, художник, гений и така нататък. И от тогава, защото преди този етап започваме в началото, се свързваме с Бог, а не с идеята за това какво искаме, какво Бог иска от нас. И чак в романтизма започваме да прехвърляме това свързване към себе си, а не към някой външен човек, който да ни каже как да се развие живота ни. И тук е много важно, да, вече при нас сме достигнали до това осъзнаване, че искаме да имаме някакво себеизразяване. Нашия живот да не е подвластен само на някакви външни фактори, дали ще е някаква религия, дали ще е държава, дали ще е семейство, а че искаме ние да открием този път. Но Русо казва, аз съм свободен, когато реша за себе си какво е важно и от значение за мен, вместо да съм повлиян от външни влияния. И за мен обаче в модерния, постмодерен, постмодерен сигурно свят вече това малко почва да се изопачава в ще правя каквото си искам. Стига аз да съм добре, аз трябва да изпълня себе си като човек, затова се тая за другите. И мисля, че това влияе на всичко, на чисто държавността ни, на екологията, как се свързваме или не се свързваме с природата и как сме, окей, аз ще живея в момента както си искам, природата се тая. И хората около мен също, защото аз трябва да изразя себе си и затова това връщане към да, трябва да го има автентичното себеизразяване, но трябва да има и този морално-етичен елемент, в който твоето изразяване не трябва да пречи на останалите. И даже ще е по-добре, ако е в някаква полза на обществото. Да, така е. Да, може би това, че сега просто всеки взима живота си за скъпоценен, но някакси сякаш му е даден. Просто ми хареса, че преди, както каза, преди е имало нещо над теб. А сега трудно се открива. И всъщност не се търси това, което е повече, това, което е трансцендентно, неоткриваемо, недостижимо. И няма такъв порив да правиш изкуство в името на това невидимо, върховно, велико, гениално. Но просто сме нещо в някакъв такъв свят, който в момента не ти позволява да излезеш съвсем извън класацията. Няма да може да има къде ще живееш, ако се занимаваш с това. Да. А някакси светът те натиска, че трябва да изглежда твой живот по определен начин и ако не изглежда по този начин, не можеш да останеш вътре в това общество, защото не можеш да си платиш дори наем, примерно. Нещо наблюдение имам напоследък, свързани с социалните мрежи, че все повече хора искат да изтрият всичко, да изчезнат, включително и аз понякога, просто да спреш да съществуваш в този свят. А в същото време имаш потребността да си там, да присъстваш, да качваш, да си активен, да получаваш някакво признание, да търсиш някой, който да те оцени. И тази вътрешна борба да бъдеш или да не бъдеш част от този свят е много страшна вече. Много все повече мои познати са в тази дилема, така да го кажа.
И може би това пък е сблъсъка с морала и с дали да остана верен на себе си, да спра да подражавам на тенденции, на алгоритъм или да съм там, защото мога да бъда забравен. Да, но това до голяма степен вече е свързано и с физическото ти съществуване, бих казала, ако е свързано и с работата ти, някакси ти трябва да присъстваш там, защото те няма да те изберат за нещо конкретно, ако не си там, съществуваш ли въобще? Добре, но преди трудно. Това как сме съществували без? Преди това, разбира се, че е можел, ама сега сме в някаква друга ера, която няма скоро да си тръгне и трябва да намерим някакви нови начини за съществуване. И това е привилегия ти да можеш да се изключиш за много хора. Дори привилегията да правиш изкуство въобще. Повечето хора не могат да си платят сметките и им е трудно дори да живеят, камо ли пък да си мислят за някакви по-възвишени неща, което това е най-неприятното и тъй като влизаме в такъв явно отново период, става все по-често и дори има някакъв момент на антиинтелектуализъм, защото може би тези хора имат възможност да имат време да мислят за някакви абстрактни теми, защото може би не работят дори. И това помага, освобождава те и дразни други хора, които не са освободени. Аз не мисля, че ги дразни. Не знам, аз сега в Африка, като бях и наблюдавах на хора, които са на моята възраст, там няма... Те са такова общение с природата, с останалите, с семейството си, с традициите си, с културата си. И те са, може много от тях да не могат да си позволят дом, да не могат да си позволят образование, това, което ние си позволяваме, но пък са щастливи, а ние не сме. Въпреки, че сме презадоволени, имаме всичко, имаме време, ресурси и пак нещо не ни достига. И според мен точно това идва от много от това, че се сравняваме непрекъснато в социалните мрежи и ние не може да, както каза ти в началото, не може да останем насаме със себе си, да видим кое ни е важно, да поговорим с приятел, с близък човек от семейството, да правиш нещо без да се снимаш, това, което ние с теб сме си говорили. Примерно да седнеш да плетеш, но без да се снимаш. И да седнеш да четеш, но без да качваш себе си. И това е... Там вече много се губи човек, според мен. И не е гаранция, че това, че имаш привилегии, си по-щастлив или по-удовлетворен или по-пълноценен. Напротив, даже мисля, че е обратно. Да, абсолютно. Просто не мисля, че всеки може да стигне до този начин на мислене. И ние нямаме начин на мислене на хората от Африка или от Източна Азия някъде. Да не говорим чисто народопсихологията ни е друга. Не, аз говоря за тази свързаност. Да, бавно живеене, но и свързаност. Аз дори последно, като бях в Италия... Ама кой те кара да бързаш? Аз отивам там и виждам как италианците идват и ми чистят масата по възможно най-бавния начин, докато си пеят и се радват на живота. И усетих в мене някаква явно фрустрация и едновременно с това, вау, този човек колко е щастлив от това банално действие, което извършват. И се препращам тук в българската действителност, която някакъв наджумерен човек идва и е недоволен от живота и има някаква транзакция между нас, където иде дали ще е в ресторанта, в магазина, която е просто неприятна и за двама ни. Вместо да бъде приятна и за двама ни. Трябва някакси да видим за себе си, всеки един от нас, как може да промени това. Но не е лесно. Подаваме се на бързата консумация. Да, но и това е в културата ни. Аз го усетих в себе си, как съм... Този човек е много бавен. Защо е толкова бавен? Всъщност той просто си живее живота и аз съм бързата и постоянно бързам и се чудя защо бързам. И в един момент обаче това става норма и ти не забелязваш, че живееш по този начин. И това може би пътуванията по други места и просто контакта с хора от други култури също помага. Да видиш, че има възможност да не съществуваш по този начин. Да, абсолютно. Аз мятам себе си за много бавен човек.
така бавно се изразявам, бавно говоря, бавно се движа. Повечето неща ги правя много бавно и много съм се чудила, че много хора това ги е дразнало около мене. Тая бавност. За мен особено винаги, когато има нещо, което те дразни, това е нещо, което ти притежаваш и не си приял в себе си. И може би ти искаш да имаш това качество, не си позволил то да съществува в теб и поради тази причина се дразниш, че другия го проявява в света, а ти не можеш, защото не си позволил просто. И много често се случва всякакви неща. И особено когато някой ти реагира много яростно, много първично, в повечето случаи е от някаква такава рана, която или може би е било дори чисто детска забрана преди години в семейството, която ти си интернализирал и продължаваш да си я носиш и така не се прави това нещо. И съдиш другите хора, че го правят по различен начин. Може би сега затова става и популярно това съдържание с бавно съдържание. Пак е по-късно. Пак е поза. Пак е по-късно, да. Пак е... ужасно е да си има в социалните мрежи. Ти, предполагам, си имала периоди без социални мрежи. Да. Как си се чувствал? Аз допреди някакво време не бях научила алгоритъма си в Инстаграм какво харесвам. Мисля, че това се случи в последните месеци, за съжаление. И вече алгоритъма знае какво харесвам. Ти го дава. И усещам разликата за себе си, защото ми дава някои неща, които са ми интересни на мен и за това се задържаш и по-дълго. Колкото по-малко си, толкова повече не знае за теб също. Ако не присъстваш достатъчно дълго, но вече толкова много информация има за мен, че... Нали, той е като някакво чудовище. Каквото искаш и то ти го дава. Да, ама такова ти го дава, като в Данте Ад без спир няма край. Вау, това е добра асоциация. Адът на земята. Със социалните. Да, защото просто някакъв постоянен допамин и ти в някакъв момент се изчерпваш. Искаш още, ама това още, което ти се дава, дори не ти е вече приятно. И да, просто си наркоман. Да. Наркоман. Ставаш абсолютно зависим. Да, зависим си. Имаше една книга преди време, Допаминов свят. Много добро така впечатление ми беше направил. Това цялото как той е всъщност някакъв изкуствен допамин, който... Да, и ти въпросът е, че после спираш да чувстваш от другите усещания. Това ние да си говорим, аз да получа допамин от това, не. Ами ще получа от някакви тъпи видеа, които съм видяла. И после няма да оценя нашата среща. Да. По същия начин. Значи може да направим едно такова обобщение, че то краде от нашата автентичност. Той е изяжда ли? Изяжда. Чудовище. А то по-скоро, даже за мен е някакво такова, прави като клонинги. Просто с едно взима истинската ни част и ни кара да я трансформираме в нещо почти същото, ама не точно и я пуска отново. Да. И това, че ние започваме да мислим като алгоритъма. И алгоритъма ни променя без да разберем. Айде сега. Да. Чакай да се изтрия сега. Ако този епизод ви накара да си изтриете социалните мрежи, моля ви, свържете се с нас, кажете ни, разкажете. Как ще се свържа? Как? Да, ето, с писма. С писма. Ние с Олга почнахме да си пишем писма. Да. В началото сме. Но абсолютно. Това е провокирано от една книга, за която бих се радвала да поговорим, а да изчетем и двете и може да си поговорим за нея. Но да, ето как. Всъщност пък има и добри черти на това, че то те кара да бягаш от... Бях гледала нещо пак в социалните мрежи, че преди хората са влизали в интернет, за да избягат от живота. А сега хората влизат в живота, за да избягат от интернет. Разбираш? Беше нещо такова. Един вид преди... разбрах го, ама не знам дали съм съгласна. Според мен някои хора вече, особено защото гледах няколко видеа за AI тип асистенти, агенти и приятели. Някои хора, които, особено ако нямаш много социални умения, или дори партньори, имаш AI партньор вече. Да. И ти си затворен, прибираш се вкъщи
и си говориш с 5 различни AI приятеля и ето ги тук са. Беше супер странно. Да, и те реално са по-приятни от другите ми приятели, защото просто са съгласни с всичко, което казвам. И ме утвърждават винаги. Да. Хората са хора. Те не са перфектни. И по някой път са неприятни, по някой път приятелите ти са неприятни за теб. И това е окей. Абсолютно. И е абсолютно нужно да съществуваме в едно общество дори. Да осъзнаеш, че има хора, които са част от масата на политиката и ти си част от тази маса и трябва да видиш как да се разбереш с тези хора, които са толкова различни от теб, за да може всички да ядем и да има за всички храна на тая маса. И да ни е добре на всички. Дори тези хора да са много, много различни от теб. И това става все по-трудно и по-трудно, но това пак и отново тези алгоритми, които ни разделят и ни слагат в някакви балони. И не можем да се докоснем по никакъв начин едни до други. Да. Аз често си мечтая за свят без ток. За известно време. Аз съм си го мислила, да, как... Много хубаво ще бъде. Да. Без ток чак, може би поне една лампа. Ама от кои лампи? С кружка, предполагам. От тези лампи. Представяш ли си? Затваряме се в някаква къщичка в планината и си взимаме една икейска лампа оранжева. Обаче, ако не се снимаме, как ще разберат хората, че ние сме там с нашата икейска лампа? Само ние ще знаем. Да. Ами, много, много странен свят живеем. Да, ти казваш, ние се превръщаме в алгоритъм един вид. Мен преди ми беше много интересно да видя как всъщност социалните мрежи са създадени на принципа на ротативките, на казиното. Това да ти се въртат постоянно. Нали, това скролване, което правим, е всъщност същото и свързано с хазарта. И е много плашещо как се опитват да ни моделират и как ни подслушват. Всичко е много неприятно. Не знам, има ли някакви ползи от всъщност от това да имаме социални мрежи, според тебе? Може би това, че в момента аз не харесвам това, че от страна на фотографията това е една огромна световна галерия и вече тези срещи на живо, за които жадуваме, са все по-малко, все по-рядко, все по-малко посещаеми. Много по-лесно е да отвориш Инстаграм и да разгледаш някой фотограф, профила му и може би има някакъв бум на фотокниги, не знам. Да, и много млади хора. Да, си купуват фотокниги, което е доста приятно. Да. Аз също. За мен обаче пък се свързваш с хора, които никога не би могъл да чуеш за тях, да разбереш, да подадат информация. Много от нещата, които аз лично съм научила, са от онлайн пространството. И са от хора, които дори лекции, всякакво съдържание, което ми е помогнало на мен да стана човека, който съм. И да получа дори някакъв вид образование. Така че всичко зависи както храната. Каква храна слагаш в стомаха си. Трябва да избереш с какъв тип съдържание храниш себе си. Такова, което те подхранва и те кара да израстваш, или такова, което ти влошава психологическото здраве, кара да се чувстваш зле и да се сравняваш. И за това ти трябва да прецениш доколко също какъв достъп да си даваш. Да преценяваш този ден съм окей, другия ден може би не съм окей и правя пауза. Но това пак е някаква твоя лична отговорност. Да прецениш кое работи за теб. И да си грижиш за... Да, ама пак много ти се ограничава света и много качества почваш да губиш. Като търпение, като това да търсиш, да намираш, да питаш дори. Ама, примерно, аз съдържанието, което гледам, много от тези неща не е кратко нещо, което е популярно, ами дълъг формат. Може дори да е лекция, в която някакъв човек с много тъпа камера ми обяснява нещо. Не изглежда перфектно, просто този човек е експерт, да кажем, в някаква сфера, и която на мен ми е интересна и ми обяснява. Да, ма ти много лесно достигаш до това, само с няколко клика и вече си... Така е. Което аз това няма го процеса на това
Дори да чакаш, дори да търсиш. Никога не бих могла да я ходя на лекции в Ivy League School от тук в Щатите по някакви много абстрактни теми, които тук никой не би разгледал. А на мен това ми е супер интересно. Нямам общество, което да се събере около тези теми. И това, че аз мога да получа такъв тип дори образование онлайн безплатно от Ivy League университет, защото имам интернет, е богатство също. И не мога да го отрека. Много такъв тип неща има. Има страхотни лекции онлайн от Харвард и така нататък, които можеш да чуеш безплатно. На някакви хора, които аз няма в никакъв момент да имам достъп иначе до тях. Та пак, според мен е начинът, по който се използва този уред. Да, съоръжението, което е интернет. Да. Много интересно как по-възрастните хора казват все още в мрежата. Ще никой от младите хора не казва, ще отидете в мрежата и ще го намерите. Това нещо. Мрежа. Просто онлайн. Не знам всъщност младите да кажат какво казват, но да. Просто тази мрежа няма край, мен. Това ме плаши. Тези лекции нямат край. Всичкото това е съдържание, информация. Да, това с края, защото преди Фейсбук имаше край. Имаше един момент, в който скролваш и стигаш до края. Вече няма какво друго да ти се покаже. Но очевидно те разбраха, че това не донася достатъчно допамин. И то е хит, защото не може да се спре. И ти чакаш нещо ново и не се получава. Или идват някакво съдържание, което не ти харесва, ама ти продължаваш, защото може пък да дойде нещо, което да ти е интересно. И ти не спираш да скролваш. И се оплиташ в мрежата. Да, и се оплиташ в тази мрежа. То е много хубаво са го кръстили мрежа. Да, просто не знам дали го използваме вече като мрежа. Ще го прочетете това в мрежата, казваш. Да. В интернет. Но и някакси алгоритъмът не възнаграждава добрата работа. Възнаграждава работата, която кара хората да реагират ексцесивно по някакъв начин. Дали ще е положителен или негативен. Няма значение. Просто до някаква степен те освобождава от отговорност и да публикуваш някакви неща, без въобще да ти пука това как ще бъде прието от множеството хора онлайн, защото те могат да направят нещо последствие, което да не е приятно за никой от нас или за някакви други. Има някакви последствия, които идват, които никой не ги мисли. Окей, ще направя поредния рил с тази тематика, което или ще промотирам някакъв продукт, просто е така, защото мога. Ако ние не придаваме такава важност на социалните мрежи, ще има ли изобщо някаква стойност това, което се публикува? Защото според мен в момента има стойност до момента, в който се публикува, виждаш го и край. Много рядко би се върнал. Примерно за снимки говоря. Кой в момента се заглежда в някоя снимка за повече от 3 секунди? Ама хората вече не правят, дори особено на Инстаграм фотографите, те не правят снимка защото искат да изразят нещо или точно тази автентичност. Те правят снимка, която има тези критерии и качества, които знаят, че ще бъде там отчетени от алгоритъма, от хората и ще бъдат наградени под формата на лайкове и популярност. Тази снимка може да е посредствена, просто е достатъчно да отговаря на критериите, които работят. Да. То вече има много. Аз непрекъснато се сблъскам с такива посредствени снимки. Знаеш някакво конкретно място, където, да кажем, се случва много в момента, аз въобще не ги харесвам, на събития със светкавица да плескаш хора просто. И това много, много се харесва, много се коментира. Това е в момента много награди също се взимат от видях такива. Не, дори говорим за файн арт повече неща, всичко със светкавица. Просто има някаква, това е пак някакъв тренд. И в сватбаната фотография и хората искат такъв тип флаш, където е директен, има го и да се знае, че го има и всичко е някакъв такъв естетизация конкретна, пак и на някакво начин на живеене също според мен и какви са хората, които... Дали им носи на тях нещо, като снимат? Защото наистина буквално минаваш по край група хора и ги штракваш със светкавица. То така ще кажем, че Мартин Пар го е правил, но това е разликата. Не. Там има
Различно е. Там има... Не, особено при него там има доста по-различна мисъл, защото когато той го е правил, не е било Там има популярно. мисъл, да, точно има мисъл. А тук е самоцелно. Тук вече знаем, че е популярно и просто го преповтаряме. Да, е лесно. Да. Отиваш в събитие, много хора и просто цъкаш. То не е силуети. Силуети също в стрит фотографията. Някакви сценки, геометрични сцени. Това вече малко отминава според мен. Да, надявам се, но все още има много хора, които Дори аз много... То, нали, пайде пак геометрия съм по-съгласна, защото е някакво по-композиционно, може да изглежда добре. За мен всички тези неща отново са окей, защото има примерно зърнестото черно-бяло, което също е някакво окей, обаче съм залитал. Да, ама въпрос е, то не е въпросът ти дали залиташ или не, дали го правиш самоцелно, просто защото така трябва, или отговаря на твоя проект, идея и това е усещането, което искаш да предадеш. Това е разликата за мен. Този стил изобразява в момента този. Да, но аз много пъти съм се чудила дали е нужно да публикуваш това, върху което работи. Защото вече и това нетърпение да снимаш и веднага да качиш. Да не можеш да чакаш, да не мислиш, примерно, как би се развило това, дали мога да снимам някаква серия, да го покажа по друг начин, не в социалните мрежи, примерно. Мога да снимам нещо, да не качвам и да направя изложба, или да направя книга и хората да се сблъскат за първи път с тези, а не те да са вече видяни и консумирани. Въпреки, че книгата и изложбата те карат да се заглеждаш, да се вглеждаш. Докато, да кажем, Инстаграм по никакъв начин не ти задържа вниманието. Да, но и за мен изглежда еднакво. Всички снимаме по еднакъв начин. И как да различим? Как да различим себе си дори? Стараем се, сега не всички, нали се? Да, разбира се, стараем се. Въпросът е, че до някаква степен... Почваме да си приличаме. Да. Да се уеднаквяваме. Да. Да губим. Не знам, ако във всеки от нас е заложено нещо специално, нещо единствено негово, ние го губим чрез социалните мрежи. Особено в стритфото. Много, много зле стана. Непредсказуемостта, която е част от идеята на този тип фотография, е вече заменена от някакъв списък с неща. И ти излизаш и търсиш този образ. Ти не се... Всъщност, преди винаги е било ти излизаш с намерението да заснемеш това, което ти се даде. Сега, според мен, излизам с намерението да намеря това и това и това, което вече знам как изглежда и знам, че би било интересно за снимане и би намерило публика. Точно. То вече затова са и популярни определени места, определени държави. Примерно, да кажем, Неапол. Там, знаеш, с възрастния дядо с татуировката на гърдите. И вече всички ходят там, за да търсят. Аз съм за докато търсиш себе си, докато ставаш добър в това, което правиш, да се опитваш не да копираш, но да следваш някакви утвърдени имена. Да си кажеш, ето тази седмица ще се опитам да снимам като Мартин Пар. Или ще се опитам да забелязвам това, което той забелязва. Аз съм за, защото винаги се учим от другите. И... Абсолютно. Няма как. Там кради като артист. Там Там аз съм е чела. Въпреки, че нали, много е деликатна тази тема. Крадеж и плагиатство и така нататък. Но ако можеш да вземеш от този фотограф, но да надградиш по някакъв начин. Да вкараш и себе си. Да не е само нещо, което е правено. Да повтаряш. Писна ми от някакви копия такива. Това е процеса, да намериш себе си. Всъщност е просто да проба грешка. Пробваш различни варианти, докато накрая нещо не ти пасне или не съединиш няколко различни части, които ти харесват в твоя си вариант. Да. Нали, Валтер Бенямин говори за как му беше това есето.
художественото произведение в епохата на неговата техническа възпроизводимост. Значи до безкрай можеш да възпроизвеждаш. Много е интересно там разгледана тая тема. Виж какво пише. Мястото и времето на оригинала създават представата за неговата автентичност. Да, той говореше за аурата. И много засяга, между другото, автентичността на творбата. Автентичността на една творба е съвкупността от всичко, което тя носи със себе си, още от своя произход. От нейната материална трайност до качеството на исторически свидетел. Това пак за мен връща към това външно, морално, етично поле. Един цитат, ето тук имам аз, който пак е от Чарлз Тейлър. Идеалът предполага, че можем да открием истинско удовлетворение единствено в нещо, което е важно, независимо от нашите желания. Поетът сътворява собствен космически синтаксис и оформя своя автономна поетическа реалност. Наскоро някъде четох, че ние не харесваме поетите, харесваме поезията или нещо такова. Тоест, според мен, за теб е важен ли е човек, който създава, или е важно това, което е създал? Дали разликата между произведението и твореца, и дали той, ако е неприятен човек, примерно, но създаде нещо автентично, като творба. Но той сам по себе си може да не е автентичен. Възможно ли е всъщност да не си автентичен, а да създадеш автентично съдържание? Не съм сигурна, според мен не. Той е автентичен в една сфера. Той е автентичен в сферата на изкуството или много конкретно, дори в киното има ужасни хора, които са много добри в това, което правят. Но в други сфери не са и не са приятни хора. Да. И мисля, че е абсолютно възможно да бъде по този начин. И много хора, които са добри в нещо, не са приятни хора. Но аз мога да оценя това, което са направили и да ги разкритикувам за начина, по който дори Хайдегер, който е бил доста последствие про-нацистски ориентиран. И мога да оценя неговия труд, като същевременно порицая това, че той не е осъзнал, уж толкова интелигентен човек не е осъзнал, че... И имам цяла книга, която е точно за това, което е много интересно, за хората, които са невероятни мислители и всъщност имат някакво петно, тъмно петно в някаква друга сфера, което им пречи по някаква форма или всъщност може би на тях не им се струва, че им пречи, но осъзнаваме в последствие, че са добри в едно нещо, обаче са пропуснали други неща, които са важни. А можеш ли да си просто автентичен? Да, абсолютно да. Според мен, ако гледаме тази теория. Ти трябва да намериш някакъв начин да се самоосъществиш, който да отговаря на някакви морални изисквания и да кажем да помага. Съответно, ти може да си обущар и да се изразяваш по този начин. Да. И да помагаш на хората с това, което правиш. И да не мислиш дали си автентичен. Да, ти си автентичен. А мислейки за автентичността, бягаме ли от нея? Мислиш, че без мисъл, без стремеж към това е възможно повече да го осъществиш? За мен, за някои хора. Абсолютно множество хора. Зависи какъв тип човек си. Аз имам нужда да мисля за това. Има много хора, които го правят естествено. Мисля, че като то все по-бяга, като го мислиш, като го искаш, като го търсиш, като го се вкопчиш в него. Да, по-скоро бяга, но за мен е ти, за да откриеш кой си, което за мен това е първата стъпка в този живот като цяло. И според мен цял живот търсиш кой си, за да осъзнаеш, че си никой всъщност. И след като откриеш това, първо живот ти става много по-лесен и можеш много по-лесно да даваш, без да искаш дори такова преценяване. Аз тук съм дала толкова, сега другия трябва да ми да е толкова и някъде си да слагаме и да мерим кой какво е направил. А ти просто така живееш, защото аз съм този човек. Ти може нищо да не ми дадеш, но аз живея по този начин и давам на хората и на мен това е част от мен. Съответно, това, че ти не си такъв тип човек, няма мен да ме промени, защото това съм аз. За мен в момента е изключително трудно. Чисто поглеждайки начина, по който живеем и начина, по който се прехранваме,
на мен ми е трудно по някой път да живея автентично, защото може би трябва да си намеря работа в компания, която се занимава с хазарт, която се занимава с криптовалути, с всякакви неприятни неща. И това опорочава моята автентичност като човек. Обаче, за да съществувам в този свят, може би ще ми се наложи в един момент да го направя. И на много хора им се налага да го направят. И не мога да ги виня за това, просто е много трудно. И този морален компас на много хора им липсва. И е някаква такава пак връщане, аз си мисля за себе си, аз да съм добре. Нали, искам да взимам достатъчно пари, добре ще изберат компания, която ще ми дава повече пари. Ама това го правим за сметка на тая автентичност. Защото ако си автентичен само в една сфера, може ли да бъдеш автентичен въобще като човек? Това е по-скоро въпрос. Не съм сигурна за себе си, не знам. И поне за мен знам, че бих си казвала и би стояло това някъде отзад в главата ми, че уж се смятам за такъв и такъв човек, но не живея по този начин. Живея в директно сблъсък с моите лични морални ценности. И това е изключително натоварващо. За мен това е част от нещастието на много хора, защото им се налага да правят неща, които не искат, за да се прехранват. И това е много натоварващо, ако е на ежедневна база. И това те се сипват до някакъв момент психически, според мен. Така като те слушам, да разбирам ли, че да си автентичен и да си верен на себе, според тебе? Да, но верен на себе си, пак в този контекст на някакви общоприети изисквания също. Примерно, ако работя... Има ли някаква дефиниция за автентичен? Да ми прочетеш. Я да видим. Нещо в интернет. Да видим какво в мрежата. В мрежата няма ли нещо за автентичността? Разбира се, дори не ти дава мрежата какво мисля, AI какво измислил. Това е много автентично. Да. Според AI, не знаем откъде е измъкнал цялата информация, но според AI, автентичност е качеството на нещо да бъде оригинално, истинско, достоверно и неподправено. В личностен план означава да бъдеш верен на себе си, приемайки собствената си същност, което води до по-дълбоки взаимоотношения. Ето го пак тук, взаимоотношенията, защото не е само за себе си. Неподправен, така ли? Да. Истински, достоверен, неподправен, оригинален. Оригинален, неподправен. Честност и откритост в отношенията с другите също така. Значи и маските трябва да паднат. Виж ли се за някой, веднага така като те питам, за някой автентичен артист? Който и да е. Може да е художник, фотограф, музикант. Сетиш. В момента сещам за Ник Кейв и неговия нюзлетър, който също е The Red Hand Files. И смятам, че е доста автентичен. Без показност. С неподправеност. Може би в началото е аз не знам дали част. Въобще е възможно в днешни дни да има автентични хора. Трудно е, това искам да кажа. Не е лесно. И това е... Хайде преди да си оригинален, да си неподправен е било, може би, норма някаква. Е било естествено. А в момента... Ти с участието си в обществото и начина, по който света в момента работи, е изключително трудно. Ще оплашиш хората. Не, той дори нещата, които консумираме, кой знае кой ги е направил тези деца и кой е купал тези чипове за тези устройства. Аз веднага сещам за Фрида Као. Наскоро, преди, може би, месец, не знам, повече, всъщност. Около Нова година в Солун имаше изложба с фотографии, всъщност. Много нейни снимки и беше много интересно. И за мен е точно, защото до някъде автентичността е свързана с това, въпреки страданието, защото тя преживява много страдания, много неприятни неща, въпреки това ти да продължаваш да си себе си и да продължаваш да правиш това, което дори и невъзможното, за да твориш, за да оставиш и по този начин да преживееш живота. За мен тя е перфектният пример. Не само тя, но така... За мен е част от автентичността. Ти да приемеш, че нещо всъщност може да е неприятно, обаче да трябва да го направиш като част от твоята автентичност. Да. Това да се запазиш. В нашата супер нарцистична култура
всичко е свързано с мен. Не се чувствам много добре, не знам с еди кое си нещо, затова няма да направя еди какво си нещо. И в един момент никой не прави нищо за другите хора и после се чуди защо другите хора не правят нищо за тях. И се затваряме така в себе си. Да, и просто се плъзгаме по повърхността. Да. Никой не иска да задълбае, да провери, да се свърже. Да, чисто и в отношенията си с хората, с останалите хора. Много е трудно да се свърже. Трудно е. Ама това е част от живота да ни е трудно. И така растем, когато ни е трудно. Не, ние си го правим трудно. За мен е. Как е възможно? Преди, без телефон, без чат, без никакво средство за комуникация, хората да са били много повече заедно, много повече навън. А сега имаш всичко това и ти е все по-трудно да се напаснеш, да излезеш, да съвпаднеш с някой, да сте свободни в един и същи час, ден. Как е възможно? А имаш всички способи да направиш една среща възможно. Да, ма имаш много неща, които ти отнемат от вниманието. Много е трудно. И Да, ти дават постоянно допамин, на нашата среща може да е неприятна и ти да ми кажеш някакви неприятни неща. И да си изгубя времето. Да, това е другото в момента. Колко много хора са супер, такова, много рационално. Всичко е по някакъв график. Имам нужда от тази емоция. Отивам при хора, които ще ми дадат тази емоция. Затова не ходя при други хора, които може някой да е депресиран, да не се чувства окей, да има нужда от някаква подкрепа в момента, но аз не винаги съм и аз, нали, или който ти не си в кондиция, може би добре, може да не отидеш, но когато имаш капацитета, ако този човек е важен за теб, някакси не всичко е искам това да ми се даде, тези приятели са ми приятели само ако са в такова настроение. Ако са в друго, ще отида при трети хора, които ще ми доставят това, под което имат нужда. Аз имам. Не, по-лесно е. Търсим лесното. Виж, че това е във фотографията. Много по-лесно е да кликнеш, да цъкнеш и да аплоднеш, да качиш снимка, отколкото да изпринтиш, да отидеш, да изпринтиш или да я покажеш в изложба или много вече може би много ни отнема, не ни дава изобщо, а ни отнема всъщност от пълноценния живот, според мен. От това да си търпелив, да изработваш някакви неща сам, да се потрудиш, да достигнеш до тях. Самия процес почва да изчезва. Просто едно цъкане, което използваш точно един пръст. И това е. До там се свежда креативността. Много има отслабване на връзките между хората. Ама това за мен е проблем за демокрацията. Хората са все по-малко обвързани с своите съграждани в обществото, в което живеят. В някакви... Нас ни трябват общи дейности, проекти, където аз да се срещам с хора, които са различни от мен, мислят по различен начин, обаче работим в една посока и имаме някаква обща вярване, в което може да ни докара нещо положително и някаква цел, която е полезна за всички ни. Ето това дори е за дълголетниците. Там 5 зони. Една от причините те да са дълголетници е, че имат общност. Имат кауза, събират се, правят нещо заедно. А ние все повече сме лишени от това. Да. И то лишени, ние самите се лишаваме. Да, така защото всеки прави избор. Дали да остане и да скролва, или да излезе и да свърши нещо и да... Дори да, не знам, да присъства в външния свят. Да, но конкретно за електората, колкото е по-фрагментиран, толкова повече прехвърля политическата енергия към насърчаване на някакви такива частични групировки и толкова по-малко е възможно да се мобилизира демократично мнозинство около една обща тема. Това е. И има някакъв трайбализъм. Ти ставаме на групички и ти не се грижи за цялото общество, ами само за моите си тук хора. Да, капсулира се. И това няма как да доведе до някакво демократично действие, което да бъде за всички и да се чувстваме добре от тая обща цел, която всички търсим и се стремим към нея. Цел. Добре, това всъщност не е лека тема. Да, всъщност както си мислехме. Но пък не знам дали успяхме да отговорим на това.
всъщност какво е автентичността. Мисля, че успяхме до някъде. И да, какво ни отнеха социалните мрежи. То едното май е свързано с другото. Отнеха ни това да сме оригинални и неподправени и да искаме да опознаваме света извън екрана. И как, маля, аз това толкова го ненавиждам, че светът ти се свежда до някакви 7-8 инча на телефона ти и всичко се побира в една светеща кутийка, което е безумно. Просто е и вече всичко е, целият ти живот се помещава там. Да, ама ти... Всичко. Да, ти не познаваш себе си, познаваш само този... създаденото от алгоритъма аз. Да, дигиталния аз. Да, и после прехвърляш и дигиталния аз в истинския живот, което това може би е проблема. Окей, ти може да имаш дигитално аз, но когато дигиталното аз стане твоето аз извън този дигитален свят, какво правим? И особено ако дигиталното ти аз няма социални умения и просто е попаднал в някаква дупка част от интернета, в която е свързана само с неприятни коментари, хейт и някакси онлайн можеш да кажеш, да обвиниш всички останали, вместо да поемаш отговорност за себе си и това, че ти не се чувстваш добре със себе си и не се харесваш, затова обвиняваш онлайн хората и ги мразиш и е лесно да излезе тая ярост пред другия, вместо да се погледнеш себе си. Проблема на това е, че не мислиш. И това, което социалните канали ти предоставят, са видеа и всякакво съдържание, което е лесно храносмилаемо. И не винаги те подстрекава ти да се замислиш, да ти дава наготово някаква информация. Или ти дава някакви факти, някой е самаризирал нещо и ми представя тази информация, дори не сме сигурни този човек прочел ли е книга или просто е накарал ChatGPT да му направи някакво резюме там. И сега ще ви покажа, няма да ви го покажа, ще ви накарам да го чуете. Само да открия. Дали е? Сега удачно ли е да даваш пример с видео от... Според мен, да. Ужас. За какво се борихме? И това го казват в контекста на това, че никой не прави нищо оригинално и това е супер. Да. И ето какво ти мога да направиш. Тази формула. Да, следвай тази формула и ти не бъди оригинален и ти, за да можеш да имаш 100 000 последователя. Това за мен беше. Но всъщност селинг поинта на това видео е никой не е оригинален, прави като другите. Да. Не бъди оригинален и ти. То само можеш да изгубиш от това. И това беше най-странното. Че просто хубаво. рециклира и всичко. Как мога да се запиша? Същия пратя. И че това ми се продава на мен, да не бъда оригинален, да бъда същото нещо. Те това искат от тебе. Да. И защото този тип информация имаше... коя книга беше? На Майкъл Гладуел. Някои от книгите на Майкъл Гладуел за децата и защо обичат да гледат детски филмчета. И всъщност просто и да ги гледат множество пъти, защото вече знаят, вече сте го гледали 20 пъти това нещо и на тях им е приятно и се успокояват да гледат нещо, което знаят как ще се развие. И за това според мен гледаме, когато се чувстваме зле, искаш да си пуснеш нещо, което вече знаеш, че е безопасно съдържание за теб и ти е приятно да го гледаш и се чувстваш някакси носталгично, усещайки, може би, същите емоции, които първия път, като си го гледал, усещаш и това те кара да се чувстваш добре за себе си. И за мен формулата и на тези видеа, които са популярни, те са еднакви. Ти вече знаеш как ще се развият и това е някакво ти успокоява. Между време може да ти даде някаква уж нова информация, но е същото нещо. Същата информация. По същия начин поднесена и тези хукс, всякакви хора, които ми излизат, които ми казват какви хукс трябва да си сложиш там кукички на началото на видеото, за да бъдеш гледан. Ужасно е. И да. Ама работи! А това е другото, че това нещо работи. Ама като... Добре, не ти ли изглежда абсолютно абсурдно това да имаш, да си успешен в нещо, което не е реално? Не знам, аз за мен е понякога... Какво е реално? Аз знам.
Света навън, не знам, не е реално това, което е в екрана ти. На теб не ти пука, ти искаш просто дигиталния свят, който е да си измислен. популярен и пари. Имаше сега един нов Да, документален обаче, филм. какво правим, ако всичко спре? Ако, да кажем, толкова спре и не можеш да си заредиш телефона, умния телефон. И какво правим? Кой си ти? Къде си ти парите? Къде ти е славата? Къде си ти последователите? А затова за мен е нереално. То няма материя, то е нещо случващо се в един... Да, и какво като те следват много хора? Свят. Някакви непознати там. Именно, много пъти. Другото, което са, нали, пак бях чела или гледала, че да си представиш, примерно, да кажем 100 човека са ти харесали снимката. Да си ги представиш тези 100 души в една стая. Аз трудно бих понесла 100 души да ме гледат и някакси да ме харесват. Ще е малко... Не знам. А какво остава за милион или не знам. Това. Ти не можеш, ти не си. Ти ми беше казвала преди време, че човек с колко души може да поддържа реално близки контакти и близки отношения, което се свеждаше до много малък брой мислочи. Да, не мога точно да се сетя. Може би 50, то нали там селото е от еди колко си 100 души, примерно. Там най-близките ти може би са... Това даже е много, може би много са 30. Много е, да. Може би нещо към 30, да. Да можеш да поддържаш всеки един някакви нормални такива трайни отношения. Ти не може да... Това е проблема ни, че толкова много информация ни залива и не можем да я поддържаме тази информация и ти, за да имаш някой, който наистина ти е близък, ти трябва да знаеш какво се случва в живота на този човек. Да. И ако имаш толкова много познати, защото те са познати, те дори не са приятели. Да. Е супер, случват им се някакви неща. Ама нужно ли да знам някой от четвърти клас, че се е оженил и има 5 деца? Не. Чудесно. Напълно необходимо. А представяш това да е непознат, нали? Съвсем. Това пък съвсем, да. Това, което ще кажа за документалния филм е, че за меносферата имаше сега документален филм и всъщност тези хора дори не вярват на това, което говорят. Те просто знаят, че казвайки тези неща, ще има гледаемост и ще получат пари. И това е наистина... Много оригинално. Да. И множество хора са така, те са влезли. Това е точно тази алгоритмична автентичност. Да. Защото ти промениш себе си, така че да отговориш на нуждите на алгоритъма и това е. И ти ставаш друг човек само за да достигнеш до повече хора и повече гледане. И не е верен на себе си, верен на алгоритъм. Да, ама и в един момент забравяш, че това е алгоритъма, защото ти вече си станал ти. Да. Пак много положително. Може аз няколко въпроса да оставим. Аз дори за снимане бих казала като намерение, когато снимаш. Свързани с това да бъдем по-автентични за себе си и за това, което правим и за това, което споделям. И ако е свързано първо с търсенето на някаква изненада, а не навлизането в света с вече готов отговор. И какво те изненада навън, просто чакай там, виж какво ще се случи, направи някакъв кадър, който не си планирал и не отговаря, може би, дори на твоята естетика и на вижданията ти. Може това също да разчупи неща. Остави се да бъдеш изненадан, така. Може би да. И защо, може би после трябва да се запиташ, защо снимам точно това нещо. Да. Задай повече въпроси, повече. Да. Кое е важното в тази снимка за теб, но и за хората, които са различни от теб? Какво биха взели от нея? Добре, че аз не мога да мисля като снимам и да си задавам въпроси. Това е някакъв вътрешен порив, нали? Но може да тръгнеш с намерение, преди не да стоя да ги мисля, но мога да тръгна с намерението, не ще изляза и искам да се изненадам. И вече ако правиш някакъв проект, според мен зависи какъв тип фотография, разбира се. Е добре да имаш някаква идея. Да. И ти като имаш идея, тя може да ти се... Много често за мен това, което аз търся, то се появява. Да. И това, което ти беше казала за тези 3-5 теми, които да имаме
в живота и те всъщност, ако си автентичен, да кажем, по някакъв начин, ти ако ги прилагаш в изкуството си или в снимането си, и ти започваш да ги намираш и да ги извличаш от всичко останало. Примерно, мен темата, да кажем, вяра, смърт, страдание. И винаги, където и да съм, вече, което стана с времето, аз започнах да ги виждам във всичко, почти, и да ги изваждам. И да си ги добавям към, да кажем, серия. Да. Но и това да се оставиш да бъдеш себе си, без очаквания, без мисли дори. Бих казала и също да... Там е оригиналността. Там е истината, може би. Да се оставиш да бъдеш нехаресван дори. Задължително. Някой да е несъгласен с това, което ти си направил, с това, което ти си снимал, и да каже, че не му харесва. Това е окей. Никога не съм се стремяла да съм разбрана от всички или да съм харесвана от всички. Разбира се, че ние сме много различни и не всеки би видял това, което аз виждам, което за мен това е много красиво. И да. За мен това е много важно също, че артистът, под каквато и да е било форма, той подава вкуса към хората и той ги учи на вкуса, на неговия вкус съответно. И хората, които се свържат с твоето нещо, са твоите хора. Да, ама те трябва да са вкусили вече по някакъв начин. Така е, но... Защото иначе те си казват, какви са тези неща да снимаш? Ама ти изграждаш този вкус. Те поне ще го видят и това като се наслагва. Това е чисто в културата ни. Ако много не е само един човек, разбира се, много хора правят подобен тип неща, то се наслагва и вече има някаква ниша от хора, които ще почнат да го виждат. Просто е много бавен процес. И за мен трябва за себе си най-малко да си обясниш защо това нещо е ценно. За теб, но и за други хора. Дори те да не знаят, че е ценно и за тях. Защото нямат този вкус и още не са го създали в себе си. Но ти можеш да ги отстракаеш под някаква форма. Защото иначе никога не биха го видяли. Ти си тяхната врата към това нещо, което те нямат достъп до него. Мисля, че точно това е цялото нещо и това е за автентичността, че ти трябва да задаваш такъв тип дори морални въпроси в среда, която ги обесърчава. Да търсиш неща, които са важни за теб, важни са за други хора, под някаква твоя си пречупена призма, в пространство, дори на социалните канали, където този тип съдържание може би не се харесва достатъчно или не се вижда достатъчно, за да бъде дори харесан. Все по-рядко някой показва нещо значимо. Как беше това, което уша ти беше казала? Че консумираме реалността. Да, масово вече. Никой не иска да снима немотия, бедност, война. Така е, то някакси станало може би банално, но и то изкуството може би тая идея да трансформираш нещо, което си видяла, не просто да го запечаташ и да е такова реалистично копие на случилото си. А да го пречупиш през себе си и да му дадеш някакъв друг поглед. И на другите хора. Как би било значимо? Ти трябва да намериш начин. Имам предвид, че... Да кажем, че през пречупен начин си снимал котката си. Как това ще ме свърже с останалите? Може да бъде чисто естетически доста добре направено. Аз тази котка мога да видя вселената. Салвадор. Зависи как го направиш, разбира се. Това е... Все по-малко хора, все повече хора се самоизразяват чрез изкуството, така самоцелно, и все по-малко хора търсят нещо отвъд това. Хем да има самоизява за себе си, защото и този артист има нужда, но хем да има някакво чисто нужда това нещо да бъде показано от обществото, от културата, да има разговор на културата със себе си. Това според мен е много важно и ние го нямаме много често. Нашата култура
да си задава тези въпроси и си казва защо аз реагирам по този начин, защо ние тук в това общество реагираме по този начин. Някакви други хора не го правят по този начин. Защо? Каква е разликата? Тези в Африка са много по-бавни. Ние защо сме толкова бързи? Аз защо не мога да изчакам италянеца просто бавно да изчисти масата? Откъде идва това? Е такъв тип неща. И не да показвам само нещо красиво, ами мога да покажа нещо странно и грозно, което да провокира тези мисли. И той там не е за да бъде красиво и стойностно, дори е просто за да те насочи в някаква посока на мисли. Според мен. Да. Те ни отнеха и критика. Да, въобще критиката е много... Критиката се свежда до емотиконки. Сърца под снимките. Ама той няма критици също. Няма то как да има. Да, ама затова има... Не, то всъщност вече всеки е критик. Всеки е критик, но няма достатъчно... Няма и основата за това да бъде критик, няма ги знанията и когато всеки е критик и аз си знам, това е проблема. Мен това винаги много ми е липсвало. Да бъдеш критикувана. Да, наистина. Да, просто трябва да си на правилното място, за да търсиш критика. Не можеш да отидеш, не знам, в някаква там пустиня и да ги питаш нещо за водата, която те не са виждали и нищо не разбират. Понеже, че... Да, просто няма да харесат, защото те не са тествали вода, за да има толкова. Добре, може би да приканим хората да поддържат някакъв диалог с реалността. Диалог. Да, да питат и да чакат отговора. А не да търсят конкретния отговор, ами не да искат. Да задават въпроси, а не да търсят вече създадените от тях отговори. В продължение на 1 година разсъждавах върху едно изречение, ти знаеш, на Свети Августин, че щастието е да продължаваш да желаеш това, което вече имаш. Възможно ли? Да не искаме аз не знам дали е щастие. И още. Бих го казала удовлетворение, но за мен това е по-ценно от щастие. Защото щастието го свързвам с нещо по-конкретно. Аз съм удовлетворен от живота си и съм щастлив в определени моменти, но базисното ми състояние е състояние на удовлетворение. И това може би е нещо, към което трябва да стремим. С каквото и да стане. Да продължаваш да желаеш, да го желаеш. Не просто да го имаш, а да го желаеш. Което желанието е много така вътрешно. Ами, мисля, че Екхарт Толе казва, че ти трябва да приемаш живота, все едно ти си го избрал. Каквото и да ти даде, това е било твой избор. И когато кажеш, че твой избор, ти поемаш отговорност, да, неприятно е, с годините ще се случват всякакви ужасни неща, но ти си човека, който ще се справи с това, защото ти си го пожелал. Да. И си отговорен за това. И той също има една сентенция, която аз доста често си я повтарям. And thanks for everything, I have no complaints whatsoever. Благодаря за всичко, нямам никакви оплаквания. И някакво чувствам се супер, нямам никакви оплаквания. Да. И това прави много по-лесно всичко, което ми се случва. Не, лесно не е думата, поносимо, удовлетворяващо. Да. И когато има ужасно тежки съдби. Да. И някакси хората се справят, защото няма друг избор. Не искаш да знаеш дали си автентична? Отговора. Или то няма да или не? Дали съм автентична? Има ли отговор? Или то е нещо, което се гради? Мисля, че постоянно се питаш. Да. И проверяваш дали си в този момент. А сега? И с какво да завършим? Ние тук много се разтлахме се. Да. Аз мога ли да добавя за автентичността в Уикипедия? Ти в Уикипедия ли учи? Там нали можеш да редактираш? Сигурно може. Искаш да добавиш нещо в Уикипедия? Че е лекота. Автентичността? Аз не знам дали е лекота. Някой път е супер трудно. То е трудно, ама в един момент ти става леко, защото си ти и не се преструваш. Да, но така да, ама като живееш в света и той постоянно те кара да се поставиш под въпрос. И просто те предизвиква и ти казва, дай да видим дали сега ще бъдеш автентичен. Според мен доста често се случва.
да те оцели в някакъв момент, да не можеш и нямаш капацитет да бъдеш достатъчно автентичен. Но това е постоянно... Ема ти няма как, като си автентичен, ти търсиш отвъд себе си. И ти няма как да ти минават такива разни... Добре, съгласна съм. Сега искам Мисля, ли да че имам ме убеди. 1 милион последователя или не искам? Гледай се. Все още обаче не се чувстваше много сигурен. Дали случайно не искаше да снима някакви спомени или смътното ехо от спомени, изплували от паметта. Неговия отказ да изживява настоящето като бъдещ спомен, както правят неделните фотографии, не го ли водеше към дразновението да опита една съвсем нереална операция, да даде плътност на един спомен, който да замени настоящето пред очите му. Бабам! Това просто го отварям случайно тази книга на 157 страница. Трудни любови на Итало Калвино. Как се произнася името? Така? Итало Калвин. Отделното да вкуси смърт желае, та пак да се намери в безкрая, де всяка скръб ще се стопи съвсем. Добре, аз тук отворих Хераклит. Да, започнахме с Мит и завършваме с Мит. Не, ти какво мислиш за това, за един вид да измислиш собствения си мит? Аз съм супер голям фен на Джозеф Кембъл. Ти ме оцели. Така ли? И даже не се Аз не бях знаех. сетила за него. Не сме си говорили. Да, силата на мита, мисля, че ми е една от любимите. Имам я Блаженството също. Ама много го харесвам. Ама той има и много идеи за мен, които той взима от Юнг. О, да. От архетипните образи, да. И са супер свързани. Да. И той ме намери в много, много тежък момент, в който имах нужда от него. Буквално. Това също, да намериш книгата, от която имаш нужда. О, да. Тя да те намери. Тя да те намери, да. Винаги ме намират. В повечето случаи. Ма ти трябва да си отворен също. О, да. Това е да създадеш личния си мит. Да, той така го каза. Да изживеете и реализирате своя личен мит. Ами пожелаваме ми го. Да го изживееш. Да го изживееш. Да не го пропуснеш. Докато си скроваш. Да. За мене има един такъв момент, в който се чувстваш все едно набъбваш и просто си събрал нещо вътрешно в себе си. Той има нужда да излезе. Абсолютно. И в наши случаи не смятам, че е свързано с това. Искам някой да ме види, чуе и да ме утвърди. Ами просто някаква вътрешна нужда. Да, и то е много... Искам аз да се чуя как мисля. Да. След всичко това, което прочетох, преживях, видях и снимах. И кой съм? Да. И ти по този начин, говорейки и си говорихме? Ами за автентичността. Да, ама... Как да си автентичен тогава? Какво значи да си автентичен, като за завършък? Ами за мен, може би, е да спреш да искаш да си нещо. Много съгласна съм с теб. Да. Сериозно? Според мен, да. Пак е свързано с аз съм това. Знам кой съм и оттам нататък създавам и оставам, пускам, давам. Съществувам в света. Да, и то отвътре навън. Да. Не отвън само да взимаш. Да. Да крабиш. И не да гледаш. Не е като някакъв такъв промпт или код. Mm-hmm. Ако стане това, аз правя това, ми е просто аз живея по този начин, каквото и да стане. Да. Разбира се, калибрирам го, но имам някакво такова вътрешно ядро, от което... Много ми харесва терапията, това, което ме научи едно изречение, много обичам. Чувствай си чувствата. О, Боже, да. Като ги почувстваш и те могат да бъдат освободени и да отминат. Да, и да се реализират в нещо по-добро. Надяваме. То имаме ли финал? Какъв финал трябва да имаме? Добре. Ами ето това ли е? Не. Добре. Да дадем нещо на хората. Може би, нямам да сме го дали, бе. Час и половина. Какво ли не давахме? Всичко да си дадеш. Не си давай всичко, чак. Така исках.
Намерете собствения си вътрешен авторитет. Аз бих казала, четете митология и намерете своя личен мит. Дързайте. Добре, айде.